Знаете ли, че в миналото е имало професии, които днес звучат направо абсурдно? Днес ще ви разкажа за 5 от най-странните и смешни професии от миналото. Номер 4 ще ви разсмее. През средновековието, големите градове били пълни с плъхове, които разпространявали болести. Ловците на плъхове рискували живота си, за да пазят градовете чисти. Или поне по-малко мръсни. Преди будилниците да съществуват, хората наемали човек-будилник. Той ходел по улиците рано сутрин и чукал по прозорците, за да събуди работниците. Ами, ако самият той закъснее, в кралските дворове на Европа имало хора, чиято работа била да пробват храната на царете, за да проверят дали не е отровена. Ако не умреш, храната е безопасна. Викторианците в Англия били обсебени от колекциониране на насекоми. Ловците на бръмбари ги събирали за богати колекционери. Това било престижна, но доста странна работа. През 19 век събирачите на пиявици били често срещана професия, особено в Европа. Те обикаляли блата и реки, за да събират пиявици, които се използвали в медицината за кръвопускане. Работата била изключително неприятна. Пиявиците често се прикрепяли към събирачите. Миналото може да изглежда странно и смешно, но тези професии са били сериозни за времето си. Коя от тях ви впечатли най-много? Напишете в коментарите и ме последвайте за още любопитни факти.